Здравейте, приятели! Аз съм Жан и в днешното видео съм решил да ви препоръчам един филм на ужасите от 2019 година, който бих казал, че е един от добрите хорър филми, които се заслужава да гледате. Става въпрос за филмът Обратно броене. Ако все още не сте го гледали, останете до края, за да научите малко повече, защото смятам, че този филм ще ви хареса. Филмът Обратно броене е хорър трилър, който разказва историята на младата медицинска сестра Куин Харис, която изтегля мистериозно приложение, наречено обратно броене. То твърди, че може да предскаже точния момент на смъртта на потребителите си. Между другото, само да вметна, че проверих в Google Play и такова приложение наистина съществува, но аз просто не се осмелявам да го изтегля. Затова искам да ви попитам, някой от вас би ли се осмелил да го инсталира? Защото аз със сигурност не. Та нека да се върнем към филма. След като приложението й показва, че остават само 3 дни живот, Куин започва да изпитва свръхестествени явления и осъзнава, че съдбата й може наистина да е предопределена от приложението. В отчаян опит да избегне предсказаната смърт, тя тръгва да търси начини да промени съдбата си и среща други хора, които също са под влиянието на това приложение. Докато времето изтича, Куин трябва да се изправи срещу демоничните сили зад приложението и да разкрие как да го надхитри преди обратното броене да стигне до нула. Филмът изследва темите за съдбата, технологиите и човешкият страх от неизвестното, като включва напрегнати сцени и свръхестествени ужаси. Това лично според мен е един страхотен филм на ужасите, който се държи в напрежение и в който, между другото, има доста стряскащи сцени. Казвам го за тези от вас, които търсят точно това в един страшен филм. Аз съм го гледал многократно и бих си го пуснал отново, така че ви го препоръчвам и ако не сте го гледали, филмът наистина е добър, затова поправете тази грешка и си го пуснете. Надявам се днешното видео да ви е харесало, скъпи приятели, и ако искате да ви препоръчам още някой друг интересен хорър, оставете по един лайк и коментирайте отдолу под видеото, за да знам, че искате още и че такъв тип видеа ви харесват. Между другото, ето тук ще ви скочи видеото ми за филмът Замръзване, който е наистина доста интересен филм на ужасите и който много малко хора са гледали. Аз смятам, че се заслужава, затова може да му хвърлите по един поглед. Това беше всичко за днес, скъпи приятели. Ще се видим в следващото видео. До скоро!